Тежък двубой малко днес не ви достигна. Успяхте през повечето време да натиснете ЦСКА. Какво е коментар? Да, така е. Може би малко повече самочувствие и малко повече агресия. Щяхме да се подарим с 3 точки. Но продължаваме да работим. Имаме още два мача до края. Трябва да ги вземем да се подсигурим четвърто място. И се надявам, че ще го свършим. Как видя ситуацията при гола? Ами, не трябваше да го оставим само човека там. Може би имаха и доста късмет. Ние имахме 20 удара, не влезна нито един. Те от първи удар влезнаха, после матча се затвори. Стана трудно за нас, но и това го има в футбола. Продължаваме напред и пак задачата ни е ясна да запазим четвъртото място. Игра на две различни позиции днес. Започна в центъра на халфовата линия, после се върна десния бек. Да, налага се. Къде се използваме, там беше въпрос. Ами, добре ми, и в центъра ми е добре. Има още много какво се желай. Не съм играл от много време там, аз по принцип съм халф. Но дебюта ми в група беше десен бек и от тогава игра десен бек, но обичам да играя вътрешен халф. Надявам се за напред да се затвърдя там, защото наистина там е по-добре. По ми харесва като цяло. И аз благодаря. Лека вечер.